Какво става, хора, море, радвам се отново да видят като ефтивиш в канал, ще ми знаете как е със шут Калин, а.к.а. Калин с брадата, Калин, луна в телец, луна в Алдебарон, който на пикал, който на бурята, знаете как е, ако стане сега ще отдарим. Това е Astro Update, motherfucker, once again. И в това Astro Update съм goofy shit, разбираш, много добре. Луната се намира в Риби. Това е воден знак, с другия воден знак, Слънцето в Скорпион. И нали, това са двете най-важни работи, които е важно да следим, нали, за да знаем в какви води се намираме. Дали сме в подводни води, дали сме в някакви подводни ями, които ни харесват. Дали сме в някакви цунамита, с вортекси, водовъртежи и каквото и да е. Метафорично казвам, за който се чуди. За който най-вече, всъщност вече някой да трябва да се чуди на малфака, тъй че... Знаете как е? От съм гуфишът от това кам. Ма да, тези двете неща, нали, Слънцето и Луната се следят най-важно, за да знаем къде какво се намираме, в какви води се намираме, дали сме над водата, дали сме под водата, дали сме и точно в водата и да знаем къде точно се намираме. И това зависи от как позволим на тези енергии да ни повлияят. Понякога, нали, се оставяме в къщи и нищо не става. Не повлияват доста енергиите и чуем се, всичко преминава и сме казали, то минаха два дни, нали, аз съм се чувал в нас. Може и да не се чувал в вас, може да се ходил на работа и къде или не, обаче също време може да е нямало, да не си бил толкова много инвестиран в относната енергия, нали. Зависи каква е енергията, зависи как ти влияе, мафак, аз примерно. Когато луната е в Риби, много са кефа, нещо много ми е добре, много добре ми влияе. По принцип на козирозите, козирозите, войс крак, вече са на 25, ако става, трябва да нямам войс крак. Ще го правим. Да, козирозите и да, специално за козирозите в момента има двоен секстил, което е много готина килт енергия от Скорпион към Козирог. Това е 60 градусов ъгъл. И от Луната в Риби към Козирог, което пак е 60 градус въгъл, т.е. към Козирозите специално имаме един прекрасен секстил, двоен, което е много кют, мафака. Да, това е специално за Козирозите, Козирог спешъл в това видео. И да, т.е. секстил какво представлява? Това се отнася... Добре, секстил какво означава е, че... това са възможности, които ни биват предоставени. Тоест, направим 2, 3, 4, 5, 6 крачки и стигаме до дестинацията, до която сме до, нали, все едно до обещаната земя. Не обетованата земя, ами обещаната земя. Все едно, нали, нещо, което се вижда, виждаш как е, виждаш къде е, що е. И ти казваш, отивам чая, отивам и всичко става както си го решил. Това е секстил. Също така се отнася и за за телец. Защото риби, нали, риби прескачаме един знак овен, става, нали, телец. Това са 60 градуса, а.к.а. секстил. Телец и дева. Телец и дева. Тъй, че земните знаци, мафака, вчера, днес и утре, много готино. Генчит, знаете как, и Earth Gang, някакво стане. И хубаво, нали, примерно специално за земните знаци, да придобием, нали, някакви... да видим къде имаме възможности, които може да поемем по-правилно. И не всяка възможност е правилна възможност, също така да кажем. Ако се озвеш с две дни под мишниците и всякакви плодове в джобовете, после ще има да се чуеш този пот от къде, той къде го сложа и т.н. И той не върши само за земните знаци, върши за всички. Не трябва да се поддаваме много на възможностите и специално тая енергия, Слънцето в Скорпион и Луната в Риби, това е тригон, което пак е един вид повече от това, което може да приемем, повече от това, което може да вземем с едно. В смисъл, това е когато нашите духовни очи са по-големи от духовния ни стомах. И... може, нали, когато имаме тригон, има от всичко по много, има, нали, една крачка goes a long way. Тъй, че трябва да внимаваме в какви крачки правим посоки и трябва да внимаваме на колко, на колко места си влагаме енергията вчера, днес и утре.
реално. Така че ако вчера, например, сме направили нещо, което така, или днеска целият ден, който днеска е четвъртък, утре е петък, целият петък също. Да, днеска да си направим ретроспекция за това, чрез този клип, Motherfucking Astro Update, знаете как е, ретроспекция, да знаем какво сме направили, как сме го направили и така да придобием духовна мъдрост. По този начин се водят наблюдения върху нашия behavior и нашите действия, да видим какво може да подобрим в себе си, какво правим, за да знаем какво сме, как сме, що сме, какво става, изобщо защо сме тук, брат. Да. Утре също може да има просто много приятни възможности, някакви много готини работи, някакви емоционални моменти също така. По-добре да ни позволяваме, нали, на някакви екстернал, нали, забравих думата на български, екстернал, някаква външна емоционална намеса, външна емоционална ситуация да ни повлияе на нас емоционално и да ни превземе нашите вътрешни води, вътрешни водопади, защото това е грях, мафака, да позволиш нещо също, да се случи, също е грях. Тъй, че трябва да внимаваме какво позволяваме в ежедневието си, дали то да ни точно повлияе или как ще ни повлияе, дали да знаем как да ни повлияе, дали да ни повлияе изобщо и дали изобщо трябва да сме там на първо място. Тъй, че keep a heads up for this shit. Това е специално казвам емоционално, защото това са два водни знака. Риби и Скорпион. Луна в Риби, Слънце в Скорпион. Това е тригон. Мафака, тригон означава дарове. Има дарове на всяка където се обърнеш. Е важно кой дар, да видиш кой дар е най-добре за тебе. Ока дар. Тъй, че да. Он съм го пишет за трети път, казвам. Някакво стане. Трябва да видим кои дарове са най-подходящи за нас, за нашето ежедневие и за реално за този лунен цикъл, който идва, защото във всеки знак, който преминава Луната, взимаме малко, става пълнолуние. Тогава виждаме какво сме взели. После от пълнолунието до новолунието почваме да фърляме това, което сме взели, което смятаме, че не е нужно. И оставаме с правилните неща и продължаваме напред. Продължаваме напред, знаете как е някой стане. Да, просто да направим Goofy Astro Update, също така е малко мъдър Astro Update, някой стане, знаете как е. И това Astro Update се изчерпа точно тук, в тази секунда и ще го приключа точно тук. За което стигна до края, знаете как е, някой стане за вас го правя. Бисте отчета и ще се видим в другото видео. Пък до тогава, Джос, мафака.